Здравейте, аз съм Дани Георгиев. В предишния урок от серията инсталирахме GC компилатора, за да може да пишем програми на C. Може би и на C++ ще може да след тая. Сега правим нова папка. Ще кръста tutor. И ще покажа един трик. Тискате Shift и дясно копче. Shift и дясно копче. Shift и дясно копче. Повтарям, защото е важно. И Open Command Window Here. Дано се вижда мишката, защото предния урок не се виждаше. Това ми харесва. И сега сме в папката eTutor, както виждате. Ето тук. Вижте го, eTutor. Пичаме GC. Имаме компилатора. Ако не ви излиза такова съобщение, значи нямате компилатора. Върнете се в първия урок и си го инсталирайте или попитайте защо не става. Не знам. Инсталирайте си го. Правим нов текстов документ. Ще кръстиме hello.c. Yes. Ще пишеме на Notepad++. Ако нямате, може да си го инсталирате. Сега сигурно някъде има сайт. Notepad. Ето го. Даже аз съм го изтеглил тук. Сайта на Notepad++, download и си го теглите. Така, сега имаме файла hello.c. На вас може да нямате разширението отзад, т.е. като създадете нов текстов документ, да имате само new text document без .txt. Това се оправяше. Сега ще ви кажа откъде. Отивате тук, Control Panel, Appearance, Folder Options е това. Виждате ли? Folder Options. Кликате го на View. Е това нещо ще ви е тикнато сигурно. Е това. Гледайте са. Hide Extension for Known Types Apply. И тук вече ми излиза текстито. Вас трябва да ви се вижда, защото ще правим C файлове. Това го махаме. Окей. Ето вече се вижда. Така, файл hello.c. Отваряме го на през Notepad++. Чакайте, да се вижда. И пишем include stdio.hash. Това е препроцесорна директива. Приемайте го като магическо заклинание за сега. Int main. Главната функция, всяка програма на C трябва да има. Return 0. Return 0 означава, че няма грешка. Така. И това би трябвало да се компилира. GC, hello.c. Готово. Компилира се без грешки и се появи ето този файл. Сега ако стартираме, нищо няма да стане, защото той нищо не прави де факто. И от тук мога да стартираме a.exe. Нищо не прави. Но сега пишем тук print f hello world. Компилираме и стартираме. Виждате ли го? Ако това е първата ви програма, честито. Вече сте програмисти. Ако не, честито, започвате да учите нов език. В програмирането е прието, че първата програма трябва да е Hello World, не знам защо така. В printf това е извикване в функция. Printf е функция, която пише в конзолата. Както виждате, тук изписа Hello World. Ако напишем още един път printf Hello World, ако напишем още един път, ето и го изписа два пъти. Може да сложим нов ред. Така слага нов ред. Ето го. Компилираме отново, стартираме и вече на два реда. Така. Добре, това е основното. Ако го добутате до тук, после става по-лесно. Не, всъщност става по-трудно, обаче най-трудно е да подкарате компилатора и да видите как стават нещата. Така, това е за този урок. Чао!